Днес ще походим повечко. Няма 11 часа или около 30 км. Накрая ще си послужим с фенерчета. Мамо, виж! Мамо, виж! Кой там? Мамо, виж, да ти гледай, какво видиш, мамо! Чефи ме! Гледай колко цветя! И мащерка! Народ ще правя така! Какво пише тук? Пише хижа Мургаш. А е тук? Пише 7200 нещо си. Метра, мамо. Hello. Ей, да го вземем с моята. Hello. Пили вода от чешмата. 70 метра. Коме Минецо. Пили вода от чешмата. Малко измие главата. Що? Защото има глупава глава. И как ще глупо? Това е чешма Мечулица. Айде, меча, малко да измиеме главата. Джималайане, няма къде да снимаш. Джималайане, глобин покрай тия джималайни. И сега излизаме на прекрасна гледка към връх Мургаш. Нос Мургаш. Нос Мургаш, както според нас дай. Но се оказа, че имаме още 2 часа. Трамбола не мазно, потно. А вече сме ходили около 8 часа и половина от Чифлик Ненкой. В Осеновак. Спирка. Его къде е? Виждаш го, викаш бе, се половин са там, ама не е точно така. Планината винаги е се умножават по 3. Дай вода, бе, брат. Сега, брат. Те перуда чак тука. Какъв е проблема? Тук да не е нещо Антарктика. 1700 метра. Нурска. Его къде е? Его де? Бе, Люка имаш? Здраво. Да, бе, го е. Къде бе, Люка? Защото сутринта колко далече го гледахме. А, Тая жена ти е луда. Друг път да кажеш нещо. така, бой. Да. Ти соларен панел. Така е, тук планината няма сега работа. Снимай си, бе, погледни, тук има буквално две. Моля зареда. Моля зареда. И започва да режеш. Да ви само дали ще стане. Дай USB. Няма ни разбирай си. Имаш 3 минути. 5 минути. Колко метра? 300. О, това е супер. Важно точно нещо, което им предиш. Абе, тук е мама, тук. Мама, машина си. Здравейте. Ще ти за твоята машина. Колко обичам. Идваме преди 2 минути вас дойдох. Така ли? Да. Я пъти. Боби е пръв, номер 1 от Боби.